И здравейте, аз съм Милко и това е пореден епизод на Майнкрафт. И тук до мен е Гара 1221, който фърля диаманти. И ти ги взех. И... Опа! Дадохме ги на този пич. И... това е сервера EnergyCraft. И... тук ще си оцеляваме с елигаем и всякакви други неща. И... Стефане, да покажем къщата. Евента, дай си събираме камък тук. Мога да го взема, добре. Добре, дай. Сега си има много интересни лапове, като... то ми да диспенсър. Фърна. Мерси. Крафтинг тейбъли, още по мерси. И това е къщата, която е на него. Защото аз се гледах вчера и няма много неща. И ето имаме си басейн, да. И само сложа бронята. И ето, да, сега ще я покажем и ня. Ето нататък. Даже сме се направили в резиденция и той тук се е почнал портал, който още не го е довършил. Крипър. И... убихме го. И... Къде беше другата още една резиденция, помня, че имаш? Не знам, аз ходя напред. Чакай, аз съм с много малко видео, значи на 2 чънка съм си го направил. Сега... аз съм на 10, окей? И колко FPS вадя? Значи 28 FPS. И тук ни е къщата, която вече е за двама. За нас двамата. Но обаче аз не мога да чупа, защото забрави командото. Имам само скъла. Неизпечено. И вече нямам нищо. Къде отиде, бе? Майче лагна сервер, не знам къде отиде. Да. Да, нека да покажем. Значи, това е уникалната каска, която се падна от зомби. Unbreaking 3 Protection 2. Играхме си на Warp Level и той се му е паднал от едно зомби. Баси късмета. Да, що е пълен с год, само за легендарки така и. Един пич ми даде крафтинг тейбъл, дай да ги използваме. Да. И... да иду да си ги взима. Не са наши. Нека да покажем басейна. Ето го басейна. Нека да се хвърлим отгоре. И... добре. Едно яка се скача. И тия стълчета са много такъй, са от плъги някакъв. И на тях може да се качваш и изглежда баси газарската. Се качи на някакво такова. И... със злато. Злато! Отиваме за злато. Нищо не ми се падна. Басейна долу. Чакай. Евент. Я ще злато. Това тук... доста скелети има. Ти тук имаш една за резиденция, па не ти се получи нещо. И... това е едно интересно, защото през 4 секунди може да си взимат кит. Име на цели... ето го кита, значи... full stone такъв сет. Значи меч, лопата, брадва и кирка и
И има такова Silver Timber мод. Ето го. Пада цялото дърво и... Пада цялото дърво. И... Отделя му дадох няколко стака дърво и той не повярваше как. И тук аз си бутам дърво. Още така си бутам. О, дървото отиде във водата, чакай. И чута... Да, той пича Стефанаки. С колко бяха? Живее в къща си с малко пренаселена 5 човека, от които той е единственото момче. Те само момичета има. И се бъгнат. Да, сега ще го видите. Чакай. Опа. Покажи снимката на Skype. Аха. Нека да покажем. Така. Ето го, Energy Craft, как Стефан е с приятелката си, гаджето й, как са се снимали на спална. И... Охо! Чакай, тук събирам дърво. Дървото е нещо важно за мене. Къде е тя? Ага. Ще я взема, Беня, спокойно. Добре. Аз... с този Timber мод просто всичко си е направено като за световно лесно. О, такъв кабел. Мостон. С него много хубаво се строи. И ми отиде каската. Беше ми приятелка тази каска. Да. Твоята е сено легендарната каска, де ти имаш. Може путна гигантското дърво. Ох! Вау, лагване отпадане на дървото, Да, човек, то вече минаха 10 минути почти 10 минути и скоро трябва да свършва клипа, баси тъпото. И на мен ми изчезнаха дървата. Клиранаха всички айтеми, чакай. Кит. В Тимбъра се бъгна. Вече не е бъгнато, окей. Имам един стак ябълки. Ти имаш повече диаманти от злато, това е интересно. Аз имам 3 стака дърво. Скоро може да сме най-големите дървари в сървъра, сигурно. 3 стака дърво. На кой левел? На мен ми се падна на 11 Unbreaking 1, тъй че... На мен веднъж на 9